Здравейте, една права колонка в неделя с коефициент почти 13, без малко и 12,95. Започва мачовете по ред на номерата Хебър, Ботев, в двойка. Смятам, че Ботев е много по-силният отбор, това няма никакво съмнение и ще спечели макар и да гостува на Националния Съдон Васил Левски в София, където Хебър играе домакинствата си. Кремонеза Одинезе 288. двойка По-висока ставка Одинезе беше плътно след лидерите на полиаталанта, но от три кръга няма победа и се свлече до шестото място. Смятам, че тимът от не трябва да спечели тук. Лацио на единица, Твенте Вал Вайк едно в Холандия и забележете локомотива Загреб Хайдок Сплит двойка на 1.83 в Харватия. Смятам, че тези мачове биха могли да излязат, разбира се, с някои особности в стопка и всичко може да се случи, но към 13 коефициент нищо не губим. Можем само да спечелим, ако колонката излезе.